cu tebe, sigur. Mene, to mene, siguro. Ti v udarili po stanu? Ne, ne, ne. Na celima. Sega вече е към мен. Той има на цели един път. Хайде и по мене. Чакай, че той. Той няма удар. Не взе бая в живота. Бати рейнджер, вади. Слушай, не го удари. А, стига бе, не е. Пълни са. Пълни са аз. Ударих го тъмън преди да те удари. Е, не съм заредил. А? Бегай, бегай. О, удари го. Ей, на цели ма. Бегай. Уби ли те? Не, не знам как стана, обаче не му уби. Браво! Първия път! Първия път! То път му разбихме газа. Някъв... А, да! Някъв Чиндер оф Лорд даде. Явно е бил Лорд и той, а? Да, този е Лорд. Да, да гадам, чай да активирам това.